изчезна ми този стих от блог БГ-то, Узурпаторките две на сайта, където крият ме без страх, правят тежък грях, дори в YouTube вандалстват, извръзки се доказват, по името си свое хвърлят кал, плагиатстват и позират, правят фал след фал. Ето и стихът ми. Литии се. По дух и стихоплетство, но самата измисля си задачи. И слушотията си днес крачи. Лишена от добро и красота, в крачка е с дявола. Омраза е в кръвта и хитростите зависта. Хората дели на порода, нисички били. Изгода търси даже материална и е толкова тривиална. Тя спирала, но чакала финала. И пак до Бог редом стояла. Родена е за мъс и лъже жени чужди, деца и мъже, които бягат на превара от тази жена, за слава поводяла. Имала крила и Господ не ги режи. Знае, рибките ги хващат в мрежи, а после пържат ги. Така в Оливията нека чака знака. Една е тя, а другата е нейната приятелка.